started carrying coffins. Здравейте хора, Смокър БГ с мен е 05 и днес правим ревю на един много як сервер, име е DNC Night. Както виждате, това е нашия хоум. И да кажа, че по-нататък може да направим поредицата. Да, то вече се прави поредица. И да кажа, спирам поредицата в Скайрито. Ти да не летиш, бе? А? Ти да не летиш. Защото там няма никакви хора и да. Сега ще разведеме. Опа, чакай, махам. Стига, моля. То мах. Добре, давай на първия Warp Enchant. Добре, сега. Да, Command List. Така, Добре, ще аз не мога да... така ето Warp Enchant. Аз имам ябълчици и то било има. Дендри, така, дендър... Опа. Две. Дендър честове... Да. Стигаме към следващия Warp. Кой е той? Евент. Така. Евент, там се провеждат евентите. От 8:30 всеки ден. Да. Ето, мен много ме кефи там. Ма аз тук съм идвала, честно казвам, в този сервер. И Не, всъщност не беше той. И там се по часовете, вие си взимате. Вие Вие си взимате айтеми. Искам да направя така. И си взимате айтеми и така. Да. Сега отивате. Warp Food. Да. Добре, Warp. И тук бийте прасета колко искате. Да. Изпълните песен. Спадаме И на мене. тук много. Не знам що. Така, добър си. Опа, стигаме. И давай направо на Warp PvP. Warp PvP. Любими ми Warp. Да, тук е готино. Махайте се, не. Така. Ето този човек ми открадна парите. Да, ти не ми даде. Не говори така. Може се разбираме за офертата. И как почва се разбираме? Тук има някакъв. Къде? За да преби него е диета 100... Някъде там. Него е. Ако слезе... Сега ще скоча да ви покажа. Надявам се никой да не скочи да ви. Скочам. Не бе! Добре, бе, така, това е... Чай, оня да не скочи, че... Това май е диспална, не знам. Това май е спална. Сигурно вярваш. Тук е мост... Може да има... Да, тук си е яко. Сега отиваме на следващия ларк, Кой е? който е PvP евент. Така. Да. Човек оставяме на 10 сърца. Верно ли? Тук моли са бием, не мога са бием. Те ще пуснат PvP. Не знам, тук не знам какво става, си бие са. Аз си режа главата, снимам как се обрезвам. Така, отиваме на следващия Кой? ларк, на ларк, който е Резиденц. Как се пише? Не знам. Резиденц. Пропусни го. Не, отиваме там, аре. Добре. Тук се показва как да си направите да, не знаете някакво да кажа. Тук е ларп. Рулес. Грифа е забранен. Чули, графето е забранено. Чули ма. Вратяме на ларпшоп, малко. Това е ларпшоп, мен на кефи, не знам. Чакай малко, искам да видя, че много бързо преминават. Тук са в савана. Уидър, Уидър, що ми показва Уидър? Така, сега махаме това
малко. Тук има уидър. Така, знаете какво е Warp-шопа, тук при нас всичко е самахнато. Всичко е скъпо, не идвайте в Kaufland трета употреба. Warp SMS. И след малко ще се спринтираме. И да, така. Това тук, значи, ладер за 9,60 от 200 000 лева, така. И командите са Backfeed, Fix, Heal, Repair, Workbench, Craft, Ти мислиш ли да си го 14. купуваш? Не. Команди още, Ignore, MC, Ма това за колко месеца? Top, не знам май не. Така, Warp Sprint. тук е за кой? За стрелец. Значи 12 лева, 300 000 лева ти дава него в ето тук. Аз на 100. Така, значи командите са Backender, Chest, Feed, Fix, Repair, Top, Craft, Workbench, Set Home по 18. Heal, Ignore, MC, Near, да. И не знам какво е това, май ти да айтеми от китовете. Премина тук за ютубър. Значи за ютубър, за да станете ютубър, трябва да имате 200 плюс сабскрайб. Значи повече от 200 сабскрайба. 201 приемайте. Съберете 301 гледания за 5 дни. Яла По на един-два Warp. клипа на седмица, за да зарежеш да ви. Да не дам добре. Яла на Warp Значи, чакай Survival, малко. за да сървиваме. Чакай малко. Не чакай. Така, за ютубър командите Craft, Fix, Ignore, MC, Setful 15, по 15, Near Repair, Top, TPA и ние си имаме TPA. И тук са, не знам какво. Ма той е топ. И там помощ. Искам като минеш Warp Survival да Така, дойдеш на за Warp Creeper Trade, защото цена- искам да ти дам нещо много Добре. специално. За Creeper цена 470, 80 хиляди. Към команди Backender, Chest, Feed, Kill, Repair, Workbench, Set, Home по 18, Ignore, MC, Join Full Server, не знам какво е това, Near. Абе, където? За какво е това? А, ти хората с тия 6 ранкове ги лева. подводи. 100 хиляди пари, така лева. И ти да командите Backender, Chest, Feed, Fix, Repair, Craft, Near, Set, Home по 10, Shell, Ignore, MC, Workbench, така. Май, това няма. Това е за... Добре. Яла на Warp Trade Survival гост. Мамико. Добре, трейд. И ела в синята колитка, защото искам да ти дам нещо много специално. Warp трейд. Как? Да. Съм да не убиеш. Тук няма. Тук няма PvP. Warp трейд, къде си? Синята палатка. Напред ли беше? Да. Та палатка. Ето май тук скачам на ноги. От другата страна, нали? Не там бе. Човек не може да вземахме се как човек. Запихаме. Да, хора, влизайте. Така. Имам да ти дам нещо много специално. Нямах нужда от тях. Смокирай се. И кошкаш са. Мерси. Е, Така. Сега отиваме в следващия връб, който е... никой не е. Никой не е. Добре, това... Ела да ги разведеме малко. Бе, какъв си скръм. Добре, хора, това ще отнема този клип, да не взема. Не бе, ела им покажи къщата, бе. Покажи къщата, бе. Показах я, не знам. Какво има в чистовете? Покажи колко сме богати и бедни. Да, не става. Аре, хванам после да енчант. Така, тук всичко аз съм подарил. Да. Преди малко видяхте на какъв тормоз ме стресираш той. Ме правеше на... Така да. Така, сега
Дори поне тук някой колец, бе. Дема. Като си печеш манджата, какво ще правиш? Метей, бате, метей. Така. Не, Сега спусти. ще изкаря хома от дън. Това е някакви много е малък. И гледайте сега какво ще направя. Айде, аз се бием с ръце. С ръце, с ръце. Аз ще набия с една ръка, преди малко че ме уби. Абе, ей. Айде, ще умра, умирам. Едно сърце. Добре, спри сега, Аре, спри се, почвам, защото ти почвам, изяде почвам. ябълка. Изяде ябълка, аз ще умра, бе. Аз ще умра, не, Айде, не. бима се на 3 Не, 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 не. Едно, умирам. Пак. Нали ти взимам нещата, бе, сте. Как ти да ме набиеш? Така че аз си видим китове. О, Добре, на мен хора, е- това ще този клип, ако ви харесва, харесате. И Довиждане. се абонирайте на моя канал. Ще видим в следващия клип. Чао. You